Тази година в церемонията Лекар на София има нова категория и това е наградата за граждански принос в здравеопазването, която се присъжда на неправителствени организации, насочили работата си в полза на здравеопазването. Новата награда се присъжда на фондация Искам Бебе. Аплодисменти. И ще бъде връчена от заместник-председателя на Столичната лекарска колегия доктор Ваньо Витков. Заповядайте. А за да получат наградата на сцената очакваме Радина Велчева и Мария Янева. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, за мен е изключителна чест да връча наградата на фондация Искам Бебе с уважение и признателност за изключителния принос за подпомагане на хора, които имат репродуктивни проблеми. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми доктор Меджидиев, любими наши обичани лекари, скъпи гости. 18 години водим една единствена битка и тя е да има едно достъпно, качествено здравеопазване за най-уязвимата група, за хората, които не могат да имат в естествен път деца. Точно вие, лекарите, казвате, че този пациент усеща себе си като нелечимо болен. 18 години водим тази битка. Да му осигурим най-съкровеното. И всичко това, което направихме, всичко това, което виждаме днес, се случи благодарение на една изключителна екипна работа. И това е работата между вас, лекарите, и нас, пациентите. Тази награда днес е за вас. Аз ви благодаря. Благодаря за това, че имахте безсънните си нощи, да страдате заедно с нас. Благодаря ви за това, че се радвахте от сърце и душа на нашите успехи. И моля ви, простете ни за това, че трябваше да крадете от времето на вашите семейства, в името на това ние да имаме семейство. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми доктор Меджидиев, уважаеми госпожо и господин министър, голямо вълнение за мен днес, защото по принцип ние от Искам Бебе сме хората, които връчваме наградите на вас, лекарите. За първи път в почти 20 годишната история на Искам Бебе се случва лекар да връчи на нас. Рождество идва. И това е най-щастливия, но най-изплакания празник за хората като нас, за семействата като нас, които единственото нещо, което слагат под елхата по време на коледните празници е мечтата за дете. Благодаря на онези наши лекари, защото виждам много от тях и тук днес, които през 2008 година заедно с нас в същия декемврийски ден хванаха ръцете ни и ние оплашени, около 150-200 жени и мъже, които гонихме мечтата си за бебе. Някои ни казваха: грешите, като правите това, да казвате навсякъде: Искам бебе, помогнете ни. Но най-смелите от вас ни казаха: понякога е много смело и дръзко да направиш грешния завой, за да тръгнеш в правилната посока. Направихме го заедно.
Затова можем да кажем днес и се гордеем с това, че в 50 града на България има доброволци, които помогнаха за това да се случат над 5000 желани бебета. И искам да завърша с това, че когато вие вдигате ръцете си към нас, за да ни прегърнете, изтиснете ръцете ни, за да ни излекувате, размествате въздуха на Вселената. Благодаря ви за това, че правите това.